Във фермата едни се учат на занаят, други на търпение, трети на кураж. Всеки намира своето. Но абсолютно всички са тук, за да се запознаят с забравените традиции и обичаи на нашите деди. Днес групата ще разбере как старите българи от Северна България са се борили с сушата. Скъпи фермери! Липсата на дъжд може и да е добра новина за повечето от вас, свикнали на комфорта на сухите бетонни апартаменти в града. Но сега сте тук, в Балкана, където дъждът е живот и когато го няма, това не вещае нищо добро за реколтата. Старите българи научили този урок по трудния начин, а тогава се родил и обичаят, с който ще ви запознаем днес – герман. Обичай за измолване на дъжд. В него дедите ни са правили мъжка фигура от кал и глина, която са погребвали ритуално. Изработената глинена статуя наричали герман. Фигурата се извайвала от непорочни момичета под ръководството на възрастни жени и била доста детайлна. Имала очи, вежди, устни, всичко, което едно мъжко тяло има. И имаме предвид наистина всичко. Не забравяйте за най-мъжката част от тялото, която символизира любовния ритуал, след който ще се родят влагата, плодородието и човешкото благоденствие. Ръцете на фигурата се кръстосвали на гърдите на умрял човек. О, не! Малко се размечтах, май. Ръцете на фигурата се кръстосвали на гърдите като на умрял човек, след което тя се полагала в ковчег, покривала се с цветя, слагала и се запалена свещ и жените я оплаквали, както се оплаква мъртвец. Освен жените оплаквачки, в ритуала участва и мома поп. Не от такива индиански работи. Тя поставя на главата си пробита стара тенджера или черно котле вместо калинявка. Фермерите научиха от писмото всички подробности, които са се случвали по време на обичая герман. И сега е време да научат и на кого каква роля ще се падне. Александра, ти ще бъдеш момата поп. Оплаквачките и носачките на ковчег ще са Лилия, Радилена, Русица и Милена. Гробарите ще са Митко, Георги, Дидо и Калоян. Гробарите ще трябва да скуват ковчег, а после да скуват и кръст. Молебените за дъжд са най-странните от всички обичаи, за които съм чувал. Бях чел една топ 10 класация, някой се използва дори волски членове. Фермери, понякога наистина няма нищо по-хубаво от лошото време. Нека го повикаме заедно. Поздрави, Иван и Андрей. Въобще всичко е супер налудничево, но няма стари народи без странни обичаи. Не, най-интересно, най-важната част от мъжкото тяло, дето донася влагата. Да, тя донася влагата и мокротата. Млъкни, бе, млъкни! И дъжда. Аз лично вярвам в силата, която носят този тип традиции. Дори сама аз имам мой си молебен, който си го правя, когато имам нужда от късмет, аз съм си го измислила. И смятам, че когато човек свикне и наистина вярва в тях, те наистина сбъдват желания. В този момент обаче единственото желание на един от фермерите е седмичните задачи да бъдат изпълнени и то от определени работници. Той няма никакво намерение да прави молебен за избора на такива, а ще бъде напълно откровен пред всички. Дайте да останат, моля ви се, нека да останат тия, където ще участват в обичая и другите да почваме да правим нещо. Калоян влизаше ли в схема? Да. Калоян, Дидо, Георги и Митко. Язък за всичко, дето те учих и такова. Направо подигравка. Калоян, не може ли да го смениме с Симеон в задачка? Добре, значи сменям Симеон за Калоян в ритуала. Калоян е съгласен ли си, ако не си? Да. Некой мене ще ме пита ли?
Със сигурност ме подценяват, да. Аз съм изнервен, защото работата, която исках да си свърша по определен начин в зимника, за да стане добре, сега ще се свърши от някой друг, който въобще не го интересува последователността на задачите и ще направи някаква смрад. Човек, който ще ме замести в зимника, иска просто да събере оваците. Аз няма да съм тук, не знам си какво. Обиден от рокадата, която Ивайло и Ваня направиха, без да се допитат до него, Симеон ще обяви бойкот на оставащата му работа до започването на обичая. Хора, не се ядосвайте, защото няма смисъл. Това е играта. Кой се ядосва? Митко ще направи каквото трябва и това е. Не, аз ще се откажа, честно ви казвам, почвам много се дразна. Къде? Дайте една чаша си пия кафето аз. То това не става. Дидо в момента, в който е готов с къщата, и Симеон ще ги накарам вътре да... Симеон, изобщо не ми го... Честно казвам, изобщо не ми го праща. Хората не се интересуват от това кой каква работа е свършил и колко е дал от себе си. Това се подминава с лека ръка. Всеки си го мести от другия крачо. Пък като си го месят другия крачо, ще си пия кафенце цел сутрин и ще чакам ритуал. Не е това решението. И докато Симеон е обиден, други пък са ентусиазирани заради предстоящия обичай и се впускат в подготовка на необходимия реквизит. Митко трябва да скове ковчег и кръст за глинената кукла. Ти какво ще правиш, бе? Не му се фърляй толкова много. Капака няма го правиш с резе, нали? Не. Да влиза и да излиза когато си На панти. Това ти е първият ковчег, който правиш, нали? Той Митко ги зарава в отдяло, нема... Мен цял живот ме свързват с разни такива закопавания, заравяния и разни съпътстващи действия. Цяло много ми се налага да извършвам същото нещо и във фермата. Грубарите, моля да дойдат! Това ми е произведението, че да не излезе нещо отвътре. Отвори го. Я стъпи вътре. Кръчето ще се повере ли? Ще се побере всичко. Не влиза. Дано да е с някой по-малък пенис. Но като гледам тия лакоми жени, сигурно ще го направят с нещо грандиозно. Дупчица. Дупка, верно. Това е идея. И така, кръста е готов, ковчега е готов. Добре, аз стигам да повърна. Остава дупката. Аз стигам да повърна. Иди, повърни два пъти, ние останалите почваме да копаем. Аз вярвам, че при нас хората се е намесило друго интелигентно същество, което ни е барнало мозъците. И ще ти кажа защо смятам така. Слушам те. Защото природата тук на Земята, а и въобще мисля, че и в космоса може да се наблюдава същото нещо, в природата, самата природа никога не създава уникални неща. Те винаги се повтарят по някакъв начин. Тревичка, дърво, не знам си какво, винаги можеш да намериш негов аналог на друго място. Докато при човека, неговото съзнание, неговият ум е уникален за нашата планета. На мен ли само ми струва или Симеон е супер тъпо парче? То от едно ново поколение хора, дето учат само в интернет, гледат някакви тъпи клипчета. Не искам да правя интриги, обаче Симонеска отказа да работи и това е. Явно има нова длъжност в нашата ферма. Кой отказва да работи? Край огъня съм. Аз такава длъжност не бях чувала. Той сега на всичкото отгоре занимава и Дидо. Искам да вижда за един час е направено ето тук. Направо мал бива. Защото няма желание. Не му се занимава всъщност. Иска, ама няма желание. Той каза, всъщност нямам желание. Не, вижте какво. Той вчера наистина пренеси много голяма част. Миналите дни, като някой се е смазвал от работа. Да виждаш тиксо на устата? Някой да има тиксо на устата от нас? Няма, ама аз и на мен да ти кажа от някой дена така ми е писнало от това фермерство, ама не съм казал, не мога повече зарязвам всичко. Ама това ти казвам, идваш и казваш, Жоро, трябва ми помощ за еди какво си, Жоро, трябва да свършиш еди какво си, Жоро, къде тук се натоварих, това да направиш еди какво си. сериозно смисъл, че абсолютно да ми каже, съм примерно, съгласен. разпределима на някоя друга задача, не мога повече, аз съм човек, разбирам.